И здравейте хора, в това видео ще оценя топ 5 най-добри Rare до Legendary скинове. Влизаме в каталога. Rare скинове. Според моето мнение, кои са 5 добри Rare скина, може ли да сте съгласни с мен? На пета позиция Теч Мейзи. Няма смисъл да ги тествам, защото те са Rare скинове. Но в смисъл като са ефтини са добре. На четвърто място е Спрайт. Няма да ги оценявам, просто казвам кои са добри. На трето място е Сам. Второ място е този скин. Лария Милой. И на първо място е този скин. Сега да получваме с Супер Rare. Тук вече ще ги... Да. Тук вече ще ги оценявам от 1 до 10. Не е този скин добрия. Но и този въпреки става, но не от класацията. Така, на пето място е този скин. Ще го тестваме, защото е Супер Rare. Е коренно различно. Супер. Добре, че има Супер. Отве някакви пипала излизат, някакъв слайд. Да. Седем цяло и половина е на 10. Пазайте си тук някакви точки, където си взимам много точки събрах. Така, той скин на Джаки. На пето място. На четвърто място ето този скин. Сега няма да ги тествам всичките предварително. На трето място е този. Второ място е този. И на първо място е този. Много приятел го има този скин. Аз показах ли на пето място? Да, пето. Четвърто. Трето. Второ. Не, второ не съм показал. Изчакайте пък, че обърках. Първо. Пето. Четвърто. Трето. Второ. Да, и първо. Съм ги объркал добре. Сега на епик преминавам. На пето е този на Бул. На четвърто е този на Амбър. На трето е този на Коко. На второ е този. И на първи е този. На Митик преминаваме. На Митик. На пето място е това. На четвърто място е това. На трето място е това. На второ място е това. И на първо е това. И на Legendary. Тук е трудно, защото тук вече не са на 5 класации, са 3. На трето този. На второ е този. И на първо. Но тук са само мега скинове. И на първо е този. Да, хора. Това е видеото, надявам се да ви е харесало.
И ако искате още класации не само за скинове, нещо свързано пак с Brawl Stars, например на топ 5, най-силни, най-слаби герои и така нататък. Много гневите се.